Мичи не уважавате. Как видяхте вие матча, господин Димитров? Моето скромно мнение е, че матчът беше равностоен. Първото по време, според мен, отбор на домакините беше по-активен и по-агресивен отбор, докато при второто по време ролите се размениха, ни стояхме по-добре на терена. До голямо съжаление загубихме един матч, който според мен можехме да не го загубим. На фона на показаното, особено през играта на второто по време, ние имахме доста ситуации и възможности за гол, които не успяхме да реализираме. Имате ли претенции за първия гол и какво е състоянието на Александър Василев? Видяхме, че принудително го заменихте. Как мислите? Не мога, мога ли да нямам претенции, след като има счупен нос и съдията да ни дава най-малкото фал? И от тази ситуация стана гол. Обидно ми е за футбол, разбирате. Не зависимо, че съм загубил, не зависимо, че се стана. Но така не би трябвало да се свири. Не казвам, че умишлено го направил съдията, но имаше удар с лакет, чупен нос, няма как да не свириш това в такава ситуация. Или най-малко да спреш атаката. Но както и да се, минала история, не искам да коментирам седи, защото тази тема вече избягваме и болезна за мен. Октавио, като че ли много добре се включи на фона на това, че дълго време не е играл, вашето мнение за неговото представяне. Много се промени играта с неговото включване. Аз мисля, че не само Октавио, мисля, че и включването на фала оказа своето ползотворно влияние. Двамата допринесеха така за промяната в положителен смисъл в нашия отбор. И няма как да ни ви питаме, мача за купата, какво очаквате се случи? Ами, доколкото чета и разбирам, Левски, това е мача на годината, ще гонат купата на всяка цена. Ми за нас също е мач на годината. Значи да чакаме да мача. Да, ние ще се хвърляме също по същия начин и ще търсим максима в този довол. Независимо, че Левски са домакини, една среща е, но ние ще се опитаме да играем така, че да спечелим и да продължим нагоре. Благодарим. Какво давате това, че отбора не стои много добре след нова година на тежката подготовка с новото проблеми? Еми, ние сме отбора, който изкара втора пандемия. Не знам дали знаете, 8 човека, които бяха под карантина 2 седмици. Това се наруши. Така. Като сложим и това, че имаше и доста контузини футболисти, виждате, че някои от тях още не са влезли или пък с нарушена подготовка не са готови за цял матч. Натрупаха се такива детайли, които променят нещата в негативен план. Футбола, с него не може да се шегува, трябва да бъдеш максимално професионал във всяко едно отношение. Вижте, ако играем както второто по време, аз не се притеснявам. Дали ще успеем да задържим това ниво, вече това е друг въпрос. Казвате, второто по време, като че ли Берой тук и във врата малко така разсеяно влезе в мача, ще обърнете ли внимание на това и както... Не знам дали разсеяно или не толкова агресивно. При нас е много сериозен проблем агресията, особено в средата на терена. И ако ни променим своето поведение, т.е. ако ни бъдем от първата минута агресивни, ми ще имаме проблем, предполагам, и в другия матч, не само сега. Това беше основното в този матч. През първото време, че нас липсваше агресия, губихме почти всяко единоборство и оттам дойдоха и проблемите ни. Благодаря си.